Както знаете, тази седмица нямахме ранкинг, затова ще направим едно бързо видео, в което ще обобщим ранкинга, официалния ранкинг на NCAA, провеждан от D1 Baseball. След силната седмица в Флорида, които победиха Флорида Стейт и взеха 3 победи от 3 мача срещу Вандербилт, се завършат на първото място 4-0. През седмицата общ баланс 25-5. На второ място са Станфорд, които имаха само една загуба. Трети са Мисисипи, на четвърто място се слабата седмица Орегон Стейт, които загубиха първата си серия за сезона от Юта. Падат на четвърто, Арканзас остава пети, шести е Флорида Стейт, седми Тексас Тех. Се качва малко, само си Флорида Стейт, Тексас Тех с леки подобрения. NC State с две места се изкачва от 10-то на 8-то място. Кентъки пада след 2-2 седмица от 6-то на 9-то място. Индиана 10-ти, след това беше 11-ти през миналата седмица. Отборите, които изпадат, Texas A&M. Дека върваме какво се случи нагитата през тази седмица, защото те спечелиха 2 мача, загубиха 2. Като загубиха серия от Джорджия, спечелиха един мач срещу Texas A&M Corpus Christi, но тази загуба от Джорджия наистина. Texas A&M от късност от доста време не е записвал много добра, мисля, не е печелил качествена серия, може последната беше срещу Long Beach State на 10 март, след това загубени серии от Auburn, загубена серия от Mississippi, загубена серия от Джорджия и вече след това Texas A&M с 3 победи и 7 загуби в конференцията, това наистина е съвсем логично. Другото е на отбор, който наистина много, много се лутае в ранкинга и после излиза в ранкинга, става про за TCU. Баланс 3, всъщност те загубиха и 30 мача през седмицата, като загубиха от загубиха обзето от Оклахома Стейт. Трябваше да имат мач срещу Dallas Baptist, който също е много труден, той беше отменен заради неприятно време. Съм с крайна сметка този матч беше изигран, обаче беше изигран тази седмица, който TCU загубиха, така че кризата пред Texas Christian University става все по-голяма. Следващия отбор, който спада е Louisville, интересно или не. Един от отборите, които се очакваше най-много, те обаче също имат негативен баланс в конференцията, 5 победи и 7 загуби. Те загубиха серията си от Florida State и биваха и отменен матч с Cincinnati заради климатични условия. Така че те също едно от две за седмицата. Сега три много качествени отбори, поне на хартия, изпадат, така че защото е интересно. Следващите два отбора, които изпадат, са отбори, които влезаха миналата седмица, но успяха затвърдат мястото си в ранкинга. Сега е просто за San Diego State. Две победи, две загуби през седмицата, като губят серия от New Mexico, печелят матч срещу Long Beach State. И последният отбор, който спада, е Иллинойс. Отбора, който буквално е теглен от един играч, това е Брет Спилане. Това обаче не успява спаси бойните иллинойсци, които загубиха 2 мача от 4, падайки от Айова, биеки, разбира се, Конкордия в Иллинойс, който е всъщност това, което е училище в трета дивизия, който е университет в трета дивизия, ако не се лъжа. Точно, мисля, че така, сега набързо да... Не мисля, че... Да, точно така, в трета дивизия се подвизават с това училище, бившето бившия български бейсболист Петър Арбов, но това вече е тема за друг разговор. Така, Иллинойс успя да победи Конкордия, обаче загуби от Айова и тази загуба наистина лоша за иллинойсците. Те изпадат. Кои са отборите, които влизат? Започвам отзад напред. На 23-то място Мизури Стейт, печелики 3 от 4 мача през миналата седмица, като Мизури Стейт надделяха над Канзас и спечелиха серия срещу Индиана Стейт. Луизиана Тех, отбор, който се представя като доста време търси място в топ 25, в крайна сметка 7 победи от 9 мача в Conference USA
помогнаха на LA Tech това се случи. Победа срещу Макнис и 2 от 3 мача победа срещу Флорида Интернешнъл. Следващия Оклахома, които се настанят чак на 20-та позиция, които имат 6 победи от 6 мача в Биг 12 конференцията. А миналата седмица побяха да победят Бейлор, загубиха мач срещу Оклахома Стейт. Загубиха мач срещу Оклахома Стейт и победиха в 3 мача Бейлор, който беше при това ранкиран в нашата класация, така че много добра седмица за много добра седмица за Оклахома. Има още два неранкирани отбора, ранкирани още по-високо. Мисури, те са под 18-то място вече, като записаха две победи и една загуба през седмицата, но успяха да вземат серия на Олбърн, който е един чутено силен отбор. Вече са ранкирани дори над тигрите. И последния новак, така да се каже, е Джорджия, които, както преди малко казахме, победиха Тексас A&M. Също така те продължават да... Да, и също така миналата седмица победиха и Чарлстън Саутърн, като те продължават да затвърждават добрата си форма и тази седмица, като спечелиха мача по средата на седмица срещу Джорджия Тек с 4 на 0 и сега започнаха серията срещу Вандервилт победоносно с победа 3 на 2, като са само на един успех от това да вземат още една много престижна серия. Иначе ясен е трудната програма пред Джорджия, пред Булдозите, както и за всеки отбор в конференцията си, защото те следват им няколко разкъсани мача срещу Клемсън, по-скоро два, между тях три мача срещу Кентъки, след това мача срещу Мисисипи, Мизури, който също е ранкиран между 11 и 13 май срещу Флорида и реалният сезон се завършва срещу Арканзас, така че трудно предстои пред Джорджия, но те за сега са на 16-то място, скачат се от неранкирания отбор към 16-то място. И общо взето това е ранкинга. Флорида с много силна седмица, Мисисипи с силна седмица, Орегон Стейт с слаба седмица, но Орегон Стейт ще се опитат да се върнат формата след успех. Всъщност те започнаха с тази седмица с успех над Невада, който е силен отбор, защото невадци победиха и буквално може би нокаутираха от топ 25 UNLV или Невада Лас Вегас, това беше невадско дерби. И сега имат мач срещу Аризона, който също е силен отбор. Така че Орегон Стейт, може наистина, ако... мисля, че го анализирахме в едно шоу. Но ако не загуби серия до мача с Станфорд на 11 май, ми струва, че ще си върне първото място, поне до онази серия. Колкото до по-долу ранкиран отбори, като Арканзас, просто важното за Арканзас в момента да запази висок сид за регионалните кръгове. Също важи за Флорида Стейт и Тексас Тех, макар че от тези три отбора ми струва, че Флорида Стейт има шанс да бъде най-постоянен, така че Флорида Стейт ще е много опасен в регионалните кръгове, но трябва наистина да запази самообладание, да запази самообладание семинол, защото имат много силен отбор, много силно възвишение имат. Имат това, че предстоят други седмици мачове срещу Флорида, срещу Дюк, срещу Клемсън и завършват сезон срещу NC State. Сега се очертава много интересна последна седмица, много интересни мачове. Тексас Тех в момента малко непостоянни, но все още са на седмо място. NC State е един от най-опасните отбори. Кентъки са много на приливи и отливи. Клемсън и NC State ми се струва, че до момента са много скрити, се представляват до голяма степен много като скрита опасност са. Могат наистина да спорят за още по-предно място. Също важи за Дюк, които са 14-ти. А Вандербилт едва задържаха мястото си под номер 15, след като загубиха и четирите си мача за седмицата. Губики в три мача от Флорида и губики от Липскомб в мача, който се проведе в Нашвил, Тенеси. Те продължиха слабата серия и тази седмица с загуби над
средно Тенеси и Джорджи, вече мястото им в топ 25 изобщо изглежда под въпрос.